Искам да използвам възможността чрез вас, господин Атанасов, да задам следните въпроси на господа общинските съветници. Дали след като са получили сигнала, а именно писмото искане от част от родителите Ново Делчево, те се увериха, че това писмо отговаря на истината. В мене писмото на родителите, което беше качено на сайта на sandanski.com и всеки можеше да се запознае, и което писмо настрои по-голяма част от хората в общината срещу нашето училище. Защото в това писмо се говорят наистини по повод работата и дейността в училището. И първата неистина, леко казана, е следната, че в училището се работи в сборни групи от първи до седми клас, в една стая и от един възпитател. Кой от общинските съветници дойде, уважаемите общински съветници, дойде на място да провери дали наистина в това училище, което се намира на 7 км от Сандански, се работи в сборни групи, в една класна стая с един възпитател. Следващата неистина е, че 100% учениците в града участват в извънкласни форми, като да не ги изреждам, футбол, борба и така нататък, което, ако децата ни учиха в ОО Дамяница, е невъзможно. Искам да кажа на всички хора и уважаемите общински съветници, че наши ученици също участват в извънкласни форми и техните родители намират начин и средства да си ги возят с техния личен превоз до града, а не реват пред общината да им се пусне безплатен превоз. Следващия ми въпрос е, защо господа общинските съветници не изчакаха решението на висшестоящите органи, като министра на образованието и началника на РИО Благоевград, и тогава да прибягнат към гласуване дали да се пусне безплатен превоз за част от децата, които пътуват от Ново Делчево, които пътуват до града. Следващия ми въпрос, защо след като те са представители на местната власт в общината, нарушават законите в държавата, по-точно закон 26 от закона за народната просвета. Следващия въпрос. Какво ще кажат уважаемите общински съветници, ако на следващото заседание бъдат избрани като такива, разбира се, трябва да гласуват закриването на училището. Защото господин Аргиров е много прав, че това решение на общинския съвет е първа крачка към закриването на училището в село Дамяница. И как ще реагирате, след като се подадоха под настояването на 20-тина родители от Делчево, ако при тях застанат 200 човека от Дамяница в подкрепа и защита на училището? И тъй като продължават коментарите против нашето училище от рода, как може 21 век да се учи в слети паралелки, крепостни селени, какви бяха други феодални способи, феодално общество и не знам си друго какво, искам категорично ясно да кажа. Нито един родител от Дамяница или Делчево не е принуждаван нито от директора, нито от учителите на сила да запише детето си в това училище. Всеки родител, който е записал детето си тук, го е записал по собствено желание и воля. И искам да ви помоля, господин Атанасов, тъй като много от хората нямат възможност и средства да дойдат да посетят училището, а са настроени негативно срещу нашето училище, искам да ви помоля да заснемете и да покажете на всички хора в общината за какво става въпрос. Заснемете и покажете хубавите просторни класни стаи, чистите, богато илюстровани, цветята в училището. Покажете модерния компютърен кабинет, интерактивната дъска, която използваме в отделните предмети. Покажете библиотеката с над 1000 книги. Покажете витрината на първия етаж, където са изложени материали на наши ученици, които са посетили Полша и Испания, които работят по европейския проект Коменски. Покажете етнографската сбирка, която господин Атанасов по мнение и приказки на журналисти, които посетиха училище село Дамяница 2001 година с тогавашния министър на образованието господин Владимир Атанасов, казаха,
че тази етнографска сбирка по рода са единствената в България. И в тази етнографска сбирка се събират изявите, отраженията на изявите на учениците по местните медии, в това число и благотворителната кампания, която проведаха учениците и учителите в село Дамяница, в защита на болно дете от Ново Делчево, чието родители се подписаха в писмото срещу училището. И господа общинските съветници също с техни лични средства помогнаха да се съберат 5900 лева. Помогна цялата общественост в град Сандански и околността.